face to. Haia pe cleamnea n-a șcărie. Nica, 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 Bubava Marica. Служили ее прочекай, влезете ли сумывайте се, влезете ли сумывайте се. Ако не донесе до следните две недели ябълка, до година градот да му ги попарит. Море му към на жената, не му е битно коя кръвна група си. Коя сакаш ми секал като явцица цел живот.